Днеска ще снимаме на Clash Royale. Отново ще снимаме. Както видите, днеска се успях да се дигна на 7 арена, се дигнах. Така, нека да изчакам малко, защото нета ми не е много добър. Така. Вижте, да се дръпна малко напред. Да може да... Така, хора. Както виждате, не съм играл от вчера, защото не искам да изпуснете нищо интересно. Както виждате, за съжаление, ме купнаха от плана и не е ясно защо, но влязох в по-добър. Така може да реквестнем. Ще реквестнем Валкирия. О, някой ме промотна. Вече съм ледър. Така, в този епизод мисля да изиграя няколко батъла, надявам се да спечеля и нека епизода да започне. О! Добре, късмет. Точно целите. Няма да ме убия целата, но ще убия често с него. Така, не върви лошо. Само че проблемът е, че видях, че той има Giant Skeleton. Естествено, това е страхотно. В този момент ще признавам. Така, мисля, че ще ми вземе колата, този обаче е доста. Така, хора, не върви, беше много добре, но се надявам да почне да става по-добре. О, не вземе колата. Не, защо бе? Вземи тауъра. Аз не игра. Яка атака. Ето дяволите, направо се гръма. Кажи честно, бе. Ето, че ми тръгна тук. Тоест, взехме тауъра. Така хубавото е, че не тръгва под другия ми тауър. Така, хора, малко напечено стана. Така. Giant Skeleton направо. Хора, предчувствам, че ще завършим на... Хора, това батъл ще завърши наравно в но нищо.
можахме, бе. Така, отново искам да ви напомня, че ще играем за ето този електровизор, който мисля да игра сериозно за него, да се лигава. Ще се опитам да стигна до където мога и както се справя, дано да успеем. Надявам се, почти сигурен съм, че няма да успеем да го вземем, но поне да вземем някакъв приз. Така, нека да започваме с втория батъл. Ще играем с мой набор, 8 левел. Така да не кажа набор мой. Не знам дали е мой набор. Май не съм. Аре, може да ти издава АФК, не е АФК. Как можех да си помисля, че е АФК? Естествено, такива изминни тъпачи, като не. Как да си помислиш, че е АФК? Кажи. Взехме тауъра. Не бе, поддявам. Ще взема. Да! Добре. Сега се концентрирам върху другия тауър. Yes! Айде! Yes! Дяволите! Това беше тъпо, нали? Yes! Да! Yes! Хора, вижте на колко ми остана краун тауъра! Yes! Браво, бе! Чакай малко да му се хилим. О, голден чест. Голден чест. Така, хора. Днеска мисля да не ви показвам декове и кефа се, че успях да спечеля батъла заради вас. Много се радвам. Преди да си направя канала, така да кажа, бях в пости, не печелих толкова, но сега, когато съм с вас, ми е по-лесно. Радвам се и дано клипа ви е харесал. Ако е така, чукнете един лайк, ако не е така, не правете нищо. Сабскрайбнете се, може да се сабскрайбнете отдолу. Пак да ви напомня, че ще снимам на това клип, т.е. на Електровизор Challenge стрим, той ще има един entry free, така че вече Mode Gaming и Ники Кайт вече го имат, може да видите тяхното видео на канала ти, те го споснаха скоро, така абонирайте за мен, довиждане и до